Детето не иска перфектна майка. Иска майка, която е щастлива и която да го научи на щастие. Защото щастието е избор. Ако майката избере да бъде щастлива, и детенцето ще бъде щастливо. Ще му покаже, защото на детето най-важното нещо е примера на майката и бащата. Те и затова осиновените деца не приличат на родителите си, които са ги родили, а на родителите, които ги отглеждат. Защото те придобиват тяхните навици, начин на изказване, маниери. И затова е хубаво родителите да се развиват. Няма нищо за винаги. Ето това хората трябва да разберат. Тогава, когато е мъничко, то изцяло зависи от майката. И всъщност тогава е най-важното време да прекарваш с детето си и да му се отдадеш, правиш неща с него, и да се разхождате и да си говорите, да готвите заедно, да рисувате, да го научиш да мечтае, да се научи, че няма граници, неговите възможности. Майките, ако сега им е притеснено, не осъзнават, че времето с детето е най-важно и че то расте много бързо, преминава през детството си. След това даже няма да има нужда от тях. Оставете коментар какво ви притеснява на този етап от вашето майчинство. До нови срещи!